стенци. Маска не стенци. Добре, ви чакай, ама дай първо да сложим свещичката. По кой край сложим свещичката? Чакай. Какво да правим, мамо? Не знаеш. Къде да я сложим? Там бъде. Я изяща тази целувка да освободим място за свещичката. О, чакай, той инвентара на тортата се замина още преди да се е видяли. Ей! Да. Мама, ложичката бяга. Да, ложичката избяга. Хоп, я виж. Розова торта с розова свещичка. No. Трябва да стоя малко тук. Що? Да сложим тези. А? Те си избра, нали? Да. Добре, другите двечките са за градината. Да. Чакай сега. Що? Да. Аз към така. Ето тук. Хоп. Мама, аз към сега тази. И... Айде служи я ти. Лекичко. Хоп. Готово. Аз към Айде. си. Ами стига толкова. Що? Еми как що? Другите две са за детската градина, за утре. Аз към такова. После. Нека баба и дядо да дойдат да видят тортата. Този мула. Дай, ще издиш листенцата и розичките. Виж какви хубави розички. Аз папа у нас сам от цвети. Добре, и цветенцето ще идиш. Виж две кълъпки и тук какво пише? Ай. Али, да. Али, да. Да не се наклепаш сега. Да. Дай ми целувка. Харесва ли ти топ? Аз. Кажи ме, май, харесва ли ти? Да. Ей! Целувки! Да. Хайде.